Започвам. Ще ви покажа упражнение за засилване на реакцията за задържане и преследване. А малко по-късно към края на това упражнение ще премина към упражнение на задържани процеси. В смисъл кучето да остане неподвижно, без да реагира, макар че предметът се движи. В случая предметът е парче предна кожа от диво прасе, с много силна миризма на дивича. Рая. Дръж. Браво. Браво. Дръж. Тук използвам две кучета, за да получи по-голяма конкуренция, за да се пристрастяват, да получават по-голяма страст. Дръж. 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 Браво. Браво, дръж. Дръж. Противодействам на кучетата, като в същото време пристъпва към тях, да се научат да задържат. Дръж. Браво. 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 Дръж. Дръж. Следващия трябва да им дам команда да пуснат. Пусни. Не. Браво. Легни. Място. Забележете, че движенията ми са плавни, не рязки. Спокойно. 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 Правя леки движения. Спокойно. Браво. Браво. Сега ще направим малка пауза във филма, за да донесе парчета месо свинско от дилото прасе. Моля за малка пауза. Браво. Браво. По този начин пристрастявам животните към миризмата на конкретния дивич. Защото няма куче, което да работи за черните очи. То също търси и чака своя пай. Благодаря за вниманието.